Проект 300 представи днес в Плевен Младежкия информационно-консултантски център и регионален бизнес център Джобс. Проектът е насочен към всички, които искат да допринесат за безопасността по българските пътища и се финансира от Национален център Европейски младежки програми и инициативи. Идеята на проект 300 е да събуди гражданската съвест на възможно най-много хора, за да се противопоставят на армията от безотговорни шофьори. Няма български гражданин, който да гледа на този проблем равнодушно. Въпреки това, малко са тези, които изразяват активна гражданска позиция. Всички очакваме друг да свърши работата, държавата, общината, полицията, а те това сме ние. Пряко или косвено, ние сме избрали хората, които ни представляват и от които очакваме решение на проблемите си, смятат авторите на проекта. Всеки активен гражданин ще може да въвежда информация на сайта 300.bg за констатирани нарушения на пътя. Така, чрез своята активност ще допринесе за оформяне на общо искане на отговорните власти да вземат по-сериозни мерки, било за паркирането в София, било за бабуитското поведение по магистралите, било за нецензурния език по светофарите, поясняват организаторите на инициативата. В края на проекта събраната информация ще бъде разпространена под формата на доклад до отговорни местни и национални власти и медии. Пилотната фаза на проекта е до 31 август. До тази дата ще бъдат взети предвид подадените сигнали за нарушения по пътищата на сайта 300.bg. Най-активните 300 участници ще бъдат наградени с медали – 20 златни за първите 20 в класацията, 80 сребърни и 200 бронзови. Носителите на златни медали ще вземат участие в заключителния семинар по проекта. Плевен е четвъртия град, където се представя проект 300 след Видин, Монтана и Враца.